тази шпага, която е за обучение на тези деца, същата ли е като при професионалните спортисти? Или е по-обезопасена, по-лека, нещо по-различно? Всички шпаги са обезопасени, но разликата между тези шпаги, с които боравят децата и професионалистите, е първо в размера, тъй като децата си служат с по-малки, по-къси шпаги. Те са номерирани 0, 1, 2. Именно това определя и тежестта на шпагата и възможността да работят съвсем спокойно и нормално с нея. Децата играят с малки шпаги, вече във възрастовата група, нали, те растат и размера на оръжието се увеличава, съответно и начина, по който те трябва да работят с него също, нали, придобива нов начин, нова методика на преподаване. Споменахте, че има и стилове. Колко са стиловете в ектовка? Значи, стиловете мога да ги определя нападателен, защитен и комбиниран, да го кажем така. Но тези три стила, които споменахте, заедно ли са, по-отделно ли могат да се състезават? Не, това са приоритетите, които или любимите начини на водене на бой на отделния състезател. Аз преди малко казах, това нещо се определя от антропометрията, от темперамента, от физическите данни и така нататък. Има състезатели, за да съм по-ясен, има състезатели, които предпочитат защитната игра и целият начин на водене на бой, който те упражняват, е свързан с това да предизвикат атака, за която да защитат, т.е. да попаднат самата схватка да се развие в тяхната силна сфера. Други точно обратното, предпочитат нападателния стил и от тук нататък вече изграждаме при тях повече атакуващи и нападателни действия, които да им служат за победа. И в общи линии това са нещата основните. Разбира се, има много нюанси, но ако може да се конкретизират, така стоят нещата. Ако може по някакъв начин да ги сравним, преди да се взема въпроса, според мен и двете са изключително важни, но кое е по-важно, бързината на краката или бързината на ръката, с която се държи шпагата? И двете са важни. И двете са важни, но както казах, начина на водене на бой е специфичен за всеки един. Наблюдаваме в по-големите, разбира се, стиловете на водене на бой имаме характерни такива моменти, като да кажем, някои са много по-добри при воденето на бой с крака, т.е. на фехтовален език се казва дистанция, водене на дистанцията. Или работа с крака е по-добра от работа с ръка. Други са много бързи с ръката и всъщност предпочитат да работят в схватките предимно с действия с оръжието, където има тяхната силна страна, т.е. те са добре технически подготвени с ръката и от тук нататък те, нали, вече си търсят точно този стил на игра, работа с оръжието на противника и така нататък. Най-добре е да могат да се владеят и двете неща, защото това е един комплексен състезател, който винаги може да променя стила и на практика ще бъде по-лесно. Но в края на кращата това е интересното. Всеки е различен и всъщност ние като как да кажа, бих сравнил треньорите не само в нашия спорт, във всички спортове, като едни скулптори, които извайват от един състезател нещо красиво според възможностите на материала, да го кажем така образно. Освен по възрастови категории, има ли други критерии, по които се разделят децата? Ясно предполагам на момичета и на момчета, но да кажем, както има примерно в бокса на килограми или в бойните спортове с различния цвят колани. Кажем, две деца на една възраст, но в различни категории да се състезават или не е така? Само възрастта е определяща. Само възрастта е определяща и това е хубавото на фехтовката, че в нея, нали, особено пък в тренировъчния процес, могат да играят момчета и момичета един срещу друг. Да, което освобождава от всякакви граници, нали, този спорт и на практика помага страшно много, особено в случая, който давам, нали, като пример за момичетата, тъй като, нали, те се обиграват и стават, нали, повишават спортната си форма много по-бързо, когато играят с момчета. Обикновено в една възраст момичета са, нали, по-добре подготвени, просто така според развитието на децата се наблюдава. В една друга възраст, вече малко по-големи мъжете, когато вече почват да озряват повече, нали, самите физически качества предполагат и по-добро водене на фехтовалния бой и така нататък, от което вече и момичета могат да се възползват да повишават формата си и качествата си фехтовалните. Така че този спорт е
абсолютно отворен и неограничен за своята дейност, което е според мен неговия чар, бих казал. Повече момичета или повече момчета имат желание да се занимават с този спорт? Ами, не мога да кажа точно, че момчета или точно, че момичета. Просто абсолютно балансирано е. Мога да кажа само в периоди. Като че ли като боен спорт си мисля, че момчетата имат повече желание. Не е така. И момичета, и много момичета обичат бойния спорт. И на практика мога само да кажа като периоди, че има периоди, в които се записват при нас повече момичета, после се записват повече момчета. Различно е. Не мога да си го обясня, но мога да дам едно предположение. Когато треньорките отидат да агитират децата в училище, се записват повече момчета. Когато треньорите отидат да агитират децата, се записват повече. И ние в общи дни балансираме в някаква степен това. Шегувам се, разбира се. Просто групите ни са с момчета и момичета. Никога не сме и правили така анализ на това, дали това са момчета, толкова достатъчно ли са момичета, ли трябва. Няма значение за нас. Гледа ли се на сериозен спорт като този от гледна точка Министерството на спорта? Това не е някакъв спорт с много наложени традиции в България. Има ли финансова подкрепа към клубовете? Фехтовката е олимпийски спорт. Като всеки един олимпийски спорт има уважението на Министерството и съответния бюджет. Разбира се, Министерството отпуска своите средства не само към нашия спорт, но според всички спортове, според постиженията. Така е. Не сме без средства, така да се каже, и всичко си зависи от нашата работа, от нашите успехи. От успехите на международната сцена, да го подчертая. И затова ние залагаме предимно на децата, които са в основата на пирамидата, и след време очакваме да израснат красиви цветя от всичко това, което се случва тук. И разбира се, да носят резултати. Не само да са красиви, но да носят резултати. Другата година олимпийска. Имаме ли някакви надежди за участие? Надежди имаме, естествено. Надежди винаги трябва да имаме. А шансове? И шансове имаме. Какво ниво е националният отбор? В момента специално на оръжието шпага има един млад състезател, който в момента учи в Америка. Там е прият с фехтовка, с спортна стипендия. Състезава за университета в Охайо. Казва се Кристиан Бойджиев. Той е един от младите надежни състезатели. Но състезава за България? Да, състезава се за България. И предстоят му участие сега на Европейско първенство до 23 години в края на месеца, където това е етап от неговата подготовка. И освен него, разбира се, има още няколко момчета, които са малко по-големи. Той е от най-малките. Преди да започнем да ни обясняваш за всяка една част от екипировката, виждам, че децата правят упражнението, за което говорихме, права на мушкване. Мене лично ме страх, като виждам как се отгъва шпагата. Не е ли опасно? Не бих казал, че е опасно. Значи аз в началото на разговора казах, че оръжията са спортни и обезопасени. Значи ви подчертавам това нещо. Всичко това е проверено, тестирано и абсолютно безопасно.
Това, което се прави в момента е мушкане в мишена с придвижването, наречено напад. Това е вид атака, която децата изпълняват, всички изпълняват доста често в боя. А винаги ли шпагата се огъва по този начин, а не надолу нагоре? Това е правилният начин. Ако шпагата се огъне надолу, значи е неправилно мушкането. И риска да се счупи става по-голям. Това е единственият риск, който би могъл да бъде... Това е нещо, което може да бъде предизвикано вследствие на неправилно мушкане. Но аз казах още в началото, че на децата им се дава оръжие, когато те са готови и подготвени да се служат с него. Добре, нека да започнем с екипировката. Може би първото нещо е дрехите, с които са облечени. Да, това са фехтовални костюми, които са задължителното облекло за участие на състезание, както в България, така и извън България. В тренировъчна атмосфера може да се използва минимално от тази екипировка горнището. Всичко останало е свързано с това кой как се чувства. Децата обикновено играят с горнища само, но някои предпочитат и пълна екипировка, тъй като се чувстват по-добре. Екипировката се състои от фехтовална маска. Слагаме я долу. Състои се от горнище и долнище на фехтовалния екип. Ръкавица, която предпазва ръката от евентуално мушкане, но ръкавицата е само една на въоръжената ръка, тъй като другата ръка стои отзад. Да. Под горнището имаме кора, която предпазва гърдите, и допълнителен пластрон, който също е един вид протектор и е задължителен за участие. Той е с къс ръкав и предпазва само въоръжената част, т.е. тази част, която всъщност е боевата линия. Всъщност кората предполагаме направена от пластмаса. Да, пластмаса. Долното облекло от какво е направено? В смисъл някаква по-специален плат или не? По-дебел? Стандарта, който се използва по принцип при изработването на тези костюми е 350 нютона. Ако забележите, на другите костюмчета имат това обозначение, което значи, че те издържат натиск от 350 нютона и не могат да бъдат пробити. Разбира се, при професионалистите, вече при мъжете и при жените, при младежите и девойките, когато силата е по-голяма и когато вероятността от нанасяне на по-тежък удар е много по-реална, там вече има изисквания, които са свързани с екипировката и там вече нещата стигат до много по-друго качество, т.е. начина по... плътността на дрехата е много по-голяма. Да. Добре, има ли значение с какви обувки са или кой с каквото му е удобно? На този етап на обучение няма абсолютно никакво значение с какви обувки играят децата. По принцип има фехтовални маратонки, които са направени специално за фехтовка. Те са усилени от вътрешната страна, тъй като се играе на метални пътеки. Това по принцип уврежда обувката при многото напади, които преди малко децата демонстрираха. Така че има много фирми и производители, които с невероятно високо качество и стандарт предлагат своята екипировка и всякакви неща има. Просто всякакви неща. Нека да покажем как се слага маската. Да. Сигурно би било интересно на нашите зрители. По някакъв начин отзад фиксира ли се, закопчава ли се или не? Само на ластик седи? Седи на ластик и на това ухо, да го наречеме по този начин, което предпазва отпадане на маската. Има ли размери? Размери има според обема на главата. Всяка една маска може да се свива или да разтяга, което също е допълнително улеснява нейното носене и използване. Трудно ли се свиква с това пред лицето или? Да питаме децата. Не се свиква трудно. Просто е лесно. се свиква, така ли да разбирам? Да, лесно. Да. Друго, освен екипировката, това е основното. Другата част, която не споменахме в екипировката, това са дългите чорапи, които са част от екипировката и на практика предпазват кръка, долната част, подбедрицата на кръка. Чорапите са задължителни в състезанията и шнур също, който се слага отдолу под горнището на екипа и е част от електрическата система, която използваме при отчитането на тушове в фехтовалния бой. Добре, аз предлагам да покажем и една
Добре. Близо, какво представлява? Да ни кажеш и от какъв материал е направена? И ето ви една шпага. Тя е съвсем обикновена шпага, доста използвана при това. Ето една друга, която е за малки деца. Даже тази ще сменим, защото е Голяма. Тя е комбинирана. Ето тази е голяма, ето тази е малка. Вижте разликата каква е. Да. По-късички са шпагите за децата, което И това е улеснява. Да, също това е така наречения гард. Как е правилно да се хване това нещо? Значи това е пистолетна дръжка и се хваща точно като пистолет. Ето по този начин. Ето, който не е хващал пистолет, дори не знае как е шпагата да хване. Да. С този пръст отдолу. Така? Този пръст отдолу. Този пръст отдолу. И този е така. Ето така, да. И сега вече хвата е по-лесен и по-удобен. Точно дръжката е, някой казва, че е ортопедична дръжка, тъй като приляга абсолютно удобна е, нали, за хват. Това също влияе върху начин на изграждането на стила на фехтовача, тъй като този вид дръжка предполага по-добър хват и всички състезатели, които я използват, прилагат предимно действия с оръжието, захващащи действия, ударащи действия с оръжието върху противниковото оръжие, докато правата дръжка, ето това е права дръжка, при нея се използва вече за повече финтове, работа с върха, тъй като не е добър хвата, т.е. стабилността на хвата не е голям и при евентуален удар би могъл да изпусне. Поради тази причина се играе с финтове. Добре, така като сме ги хванали, кое е първото упражнение, което ще ми предадете? Може да. Първо трябва да застанете в ангард, което е боевата стойка в фехтовката. На задния или на предния? Тежестта на тялото трябва да е между двата крака. Тежестта на тялото трябва да е между двата крака. Трябва да пипна леко. Няма проблем. Леко се завърте. Свивате долу краката в колената. Да. Предният крак сочи напред по посока на боевата линия, задният е добре. Леко се прикляква. И тежестта на тялото трябва да е между двата крака. Тази ръка е свободно отпусната в китката и по този начин се държи. Да. Тази ръка е чудесна, аз просто нямам никакви забележки. Раменете са отпуснати, гърдите са отворени, раменете са отворени и това е боевата стойка, която използваме. Първата стъпка, доколкото знаме нещо такова. Абсолютно естествено движение. Абсолютно естествено движение може да се направи. Това всъщност е достатъчно като за начало. Добре. Няма да ставам... С предния крак напред, с задния крак назад, когато се прави крачка. Да, нашите зрители вече видяха първоначалните движения на децата, които точно това правяха. Добре, ние наказахме, колко продължава един гейм, рунд, как казва се фехтовален бой. Фехтовалният бой се играе до 5 туша в рамките на 3 минути. И 5-те? Или всеки един по-отделно? Не. В рамките на 3 минути всеки един трябва да се старае да направи първи 5 туша, т.е. да стигнеш първи до 5. Който успее, нали, да стигне до това число, той е победителен. Ако времето свърши и не е отразен туш, този, който води в момента, той е победител. А на какъв принцип се отчита воденето? На точки или на брой движения, които е направил, ако няма туш? Отчитането на тушовете става с апаратура, фехтовална апаратура, която ще ви демонстрирам след малко. Тя е свързана с тя е от няколко компонента. Състои се от фехтовален апарат, който отчита тушовете. Фехтовален апарат, който издава звуков и светлинен сигнал при нанасянето на туш. Всеки един има една лампичка, която свети и отразява неговото действие и съответно туша. Ролки, които стоят в края на металната пътека и на практика правят връзката между фехтовача и фехтовалния апарат. В момента наблюдаваме подготовката за фехтовалния бой. Свалете си маските. Подготовката за фехтовалния бой включва закачване за апаратурата, заставане на определено разстояние един от друг, което е регламентирано от правилника. По принцип се играе на метални пътеки, където има вече съответните ленти, но тук импровизираме, тъй като е тренировка и сме в салон на училище. Заставайки на определено разстояние един от друг, това е около 3 метра един от друг,
състезателите се поздравяват. Свали маската Дело и се поздрави с Мария. Поздрав! Това значи, първо поздравяват противника, след това поздравяват съдията, което вече в нашия спорт се приема като един вид декларация за честна и открита борба. След което застават в ангар, боевата стойка и са готови за бой. Това е сигналът съдията да даде началото на боя. Винаги се започва за въпроса готови. Ако има някой, който не е готов, дава сигнал. Ако не, самата позиция, боевата позиция ангар, показва, че той е готов. Това ли означава туш, като светне зелено? След като се нанесе туш, апарата сигнализира. Всеки един от състезателите има сигнална лампа, която определя неговата успеваемост. Ето в случая свети зелената лампа, която определя, че Мария, в случая момичето в тази схватка, е нанесла туш. Тя играе защитен стил, както преди малко коментирахме, а момчето Дело нападателен. Това са им любимите стилове и сега ще видим на кой стил е по-успешен. Ето нов туш в възможност по някакъв начин, когато един отблежи туш, да не се зачете от съдията или пък да се зачете за други, нещо подобно. Да. Затова са и съдиите, не само да седат за играта, да е по правила и да е честна и джентълменска, ако мога така да се изразя, но и да съблюдават правилата. Както казах, играе се на фехтовална пътека. Туш нямат право да нанасят състезатели, които са излезли извън фехтовалната пътека. Това е един от начините, които съдията може да приложи, за да не зачете туш. Една от причините. Друга причина, когато има схватка в близка дистанция, състезателите се разминат, съдията също не признава туш, схватката се прекратява, никой няма право да нанася туш в гърба на противника и съдията следва тези неща. Друго интересно с оглед безопасността, което ми направи впечатление тук и искам да коментираме, когато състезателите играят и има някакъв дискомфорт или, да кажем, нещо, което ги притеснява и искат да спрат боя, подават сигнал с дигане на ръка. Да, с невъоръжената ръка, което съдията вижда и моментално реагира, като спира боя. От тук насетне вече се отстранява победата и се продължава отново схватка. Мисля, че бяхме доста изчерпателни. Надявам се много зрители да проявят желание и не само като родители, но и децата им. Все пак важно е какъв спорт спортуват децата, но най-важното е да спортуват. Абсолютно съм съгласен. Преди всичко здравето на децата се поддържа най-добре с спорта и с спортни занимания. Освен това, децата получават много положителен емоционален заряд в заниманията с фехтовка. Придобиват много полезни навици и, повярвайте ми, стават добри граждани. Много ви благодаря за съдействието. Надявам се и ви пожелавам много успехи, много състезатели, които да имат желание да спортуват. И дай Боже, олимпийски квоти. И не само с предстоящата олимпиада, но и за следващите. Дай Боже, стискаме палци. Така завършваме днес. Не ни пропускайте и утре, точно в 2 следобед. По всяко време може да ни пишете на електронната ни поща жените@bbc.tv или пък във Фейсбук на Така го правят жените. Най-интересното от предаването гледайте на сайта на телевизията bbc.tv. Аз съм Лора и ви напомням, че има 3 неща, които възрастните могат да научат от децата. Да бъдат радостни без повод, винаги да са заети с нещо и да се стремят всички сили към това, което желаят. Весел празник и приятен следобед!